Калимера! Калимера, ела! Здравейте! Здрасти! Вие откъде сте? За коя група сте? Добре, нека. Вашата занява ще е в 1 часа. Може да видите този график. Но може да седнете на тези диванчета там, за да изчакате. Вземете го с вас и ще се видим в 1 часа. A few moments later. Oh, hello. Hello, my friend. My name is Mert. Your name? David. Oh, nice to meet you. One cigarette? Yeah. Later. What do you think about the weather today? It's really warm. I think it's possible. Hello. My name is Mert. Nice to meet you. Your name? Christiane. Beautiful girl. Thank you. Hi. One eternity later. Здравейте, аз съм Мерт от България. Днеска ще опиша първия ден в обмена. Какво направих? Днеска се опознахме с хората, запознахме се с всички, направихме си баджове с имената ни за по-лесно разпознаване и изиграхме една игра с една топка. С тази топка си разпитахме имената и с какво се занимаваме. Подавам я! Здравейте, аз съм Иванина и днес ще ви разкажа за нашия втори ден в обмен. Сутринта започнах доста интензивно с сутрешна гимнастика, която беше със спортен характер. От 3 повечеливши и 3 бяха българи. След това имахме малко релаксация, която трябваше да снимаме как ние определяме менталното си здраве чрез снимка от кампуса. След това имахме игра с въже. За съжаление, бяхме твърде силни и го скъсахме. Но след това имахме игра, в която трябваше да опишем живота си чрез рисунка. И с тази игра ние се опознахме много по-добре и станахме по-близки. Малко по-късно имахме почивка и беше време за медитация, в която имахме някои заспали. Третия ден започна с баскетболен турнир, който ме разлика на 10 отбора. След това играхме игра разделена на 5 зони на тенис корта и накрая приключихме с културна вечер на Литва и Кипър, в която и двете държави ни разказват за културата си. Ден 4 започна с кръгова тренировка, която доста ни изгори, а след това следваха 2 игри, в които доверието беше ключова част. След обед ползвахме списания, за да направим плакати, а след това трябваше да направим кула от няколко материали, включително и паста, и която кула беше най-висока, съответният отбор щеше да победи. И после вечерта завърши с доста кипърски и гръцки танци. Здравейте! Аз съм Джани и днес ще ви разкажа за ден 5. Денят ни започна с пътешествие към Лимасол. По пътят ние се спряхме в туристическата забележителност Курил, където там има музей и Ямши театър. Разгледахме забележителности и продължихме пътя си към Лимасол. В Лимасол първо се отбихме в спортната зала, където баскетболният отбор за инвалиди тренират и играят. Там се срещнахме с Кристаки и Бобан, които са играчи на клуба, и имахме възможността да се включим и да опитаме да играем баскетбол в инвалидните колички. След това имахме свободно време в града и първата ни спирка беше музея на илюзиите, където нищо не е такова, каквото изглеждаше естествено. След това решихме да хапнем. Разходихме се в малките магазинчета и улички, където разбрахме повече за културата на държавата. И след това любимото нещо беше плажната алея. И за пореден път останахме възхитени от красивата природа и крайбрежните изгледи на острова. Здравейте, аз съм Ивайло и сега ще ви разкажа за ден 6. В този ден играхме много разнообразни игри, като първата от тях беше игра на стереотипи. В тази игра влезахме в обувките на различни персонажи от обществото
А след това играхме игра на граница, която също беше толкова интересна. След тези две игри имахме терапии с смацване и с глина, които ни помогнаха да изразим себе си свободно, както така и да релаксираме, като за финал имахме културна вечер на Португалия и Полша, в която научихме за културата и традиционните танци на държавите. Аз съм Мария и ще ви разкажа за ден 7. Беше доста незабравим. Бяхме на поход, станахме доста рано. Също така походът беше доста красив и стръмен, естествено. Но се справихме. След това бяхме на плаж и беше много готино. И накрая беше нашата културна вечер, която беше много готина. А как свързвате спортът с менталното здраве? Здрав дух, здраво тяло. Спорта калява психиката. Храната прави борбата. Гладна мечка хоро не играе. Спорта е здраве. Здравето идва отвътре навън. 88 от българите споделят мнението, че е важно да спортува. Само 5 са на обратното мнение. Над половината от българите смятат, че тяхното здравословно състояние е отлично 19% или много добро 35%, докато само 11% е лошо. 40% от българите се хранят здравословно, а над половината 51% заявяват, че не се хранят здравословно. 23% спортуват, а 76% не практикуват никакъв спорт. Да обобщим. Повечето българи смятат, че са в добро здравословно състояние, а де-факто, за наше съжаление, не са.